То тук знаеш какво е. Оценяване на ситуация. Да, хич не. Тази е една от най-тежките пътеки. Айде. Петя, дай тук да изчакаме хората. Да изчакаме хората. Хем да си починем малко. Разграваме добре. Обаче забелязате, там корените доста открити бяха. Добър ден. Има ли надолу хора? Не, поне не сме. Добре, благодарим. Приятно разкарване. Направо. Страшна работа, Петю. Ей, тъй, същото. То голяма теснотия, бе, гледай какво става. Опа, си ко нещо. Това аз с маратонките не мога да вървам тук. А? Чай да сваля тия сучелки, че взеха да се изпечават пак. Така. Те и секо. Започва гърча пак. А, не, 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 заед съм. Мали, мали, тук направо. И бах ти майката тук.
Бах ти! Мале, ти каманата тук. Здравейте! Извинявайте за безпокойството. Добър ден! Където е трудно, по-хубо вземете колелата, да. Точно така. Дано. Здрасти! Да, оттам минахме. Ами да, то си пак на същото място. Я да тук как е печо. От тука може.
Оля? Да, да, ние знаем. Нека мъчението да започне пак. Тесно.
Да, беше супер там. Даже се изкефехме, нали, Петю? Да. Така е. Палянка! Да. Страхотна пътечка. В напрежение си винаги. По-интересно от американски филм. Да. Их, майко, какво става, да знаеш. Бре. Сико нещо.
О, да. Откачено място беше. А, тук е добре вече. Направо си те. Жестоко. Ай, едно момче идва отдолу. Аз ще изчакам да мине. Чай да мине ти момче, Петя. Хем да се починем малко и ние. Здрасти.
Ето е, тук има една пътека. Ето трябва да е нашата, да знаеш. Тя ще, тя ще. Да, да, точно тя е. Щото тук сме към паркинга. Наляво. Да, да, там е много гадно, точно те. Бе, той тук е бая стръмничко. Улица не е от крачките. Та ли? Пробва ги чу, без крачки се тая чорлика. Ага. По-скоро вилката нещо. Може и вилката, да. Вилка, дума не знам, ай, мога. Не, по-скоро е пропорционално на вилката, на движението на вилката. Да, значи тя. То тук е направо. Там да ходим да караме ски. Да. Да, горе. Знам сам да мине човек. Байк парк. Здрасти. Статистика. Златко ти че малко тъй. Да му направим място на човек. Уредено е. Уредено е с колята. Сега статистика надолу е направена. Тесни пътеки, дървени мощи на работи, парапети. Да. Там е друго. Нищо общо с тук. Като гледа как е направен човек, едни пътеки, едни заводчета работи и точно да караш, да караш, не е такива стръмоти работи. Да. Точно дигаш скорост, да караш пътеки отгоре, надолу мога да караш километри, километри просто. Ти говориш за ония, дето им викат флоу пътеките, флоу. Да, може на скорост. Да се води, не знам, да. С серпентините и... Да, да, с много серпентини работи, да. Тървени мощите, нагоре, надолу. Точно, точно. Сини, зелени пътеки, който иска на черните пътеки, нали? Има? Да. Да, бе, аз ги знам, че имат такива работи. Точно така, то се води на ски сезон и байк сезон. Ага. Както си, си е байк сезон за, за лятото си. Да. Отварят си пътеките. За колелите си ходят там, си карат колелите. Взимаш една месечна карта и си перфектен. Да. Не, те там, те ще правят, няма начин. Да, да, да. Те даже може и годишни да имат. Да. Прачки вече. За сезона за там местните не излиза кой знае колко скъпо, защото е еднодневната карта за ски е около 60 евро на ден. Ага. А за, за 5 дена, 6 дена 300-350 евро даваме за, за карти. Mm-hmm. Обаче ако вземеш за целия сезон, okay, е някъде около 1000-1200 евро нещо, такова сме за целия сезон. Те са 3 месеца, нали? Да, 3 месеца. Там почват от септември, октомври, до в момента карат, в момента е минус 10 градуса там. А, до сега до, чак? До май. О, до то май, доста. Юли, сезона е долъг. Те 6-7 месеца карат. Ами да, струва се. То там пък аз забравя, че то, то, то много високо там. Високо там, това, да. Горните писта тръгват от 3000 метра. И изкарат. 3000 метра надолу. Три върха има 3000 метра, там се качват лифтови надолу. Ага, перфектно. То сняг има, там има, има глеча, има цяло годишно каране на ски на глеча. Ти май го снимаш и глечера? Може да, може да снимаш. В Италия имаш и тук има глечер, си караш по глечера цяла година работи. Супер. Плюс качваш салят, то караш ски. Вечен лед там. Да, вечен лед. Яко, яко. Загубех си инерцията. Давай. И добре бе, добре бе, много си добър е, Петьо. Яко.
Да. Яко. Ме да, то става от там. А? Да. Да. Беше супер, Петя. Много добре.